Господин Златов, предполагате, знаете какво ще ви питаме за отсъствието на Иришък и на Адам Стакове в днешния двобой? Какво става с тези двама футболисти? Не само за тях, и няколко други футболисти, като Момчил Цветанов също отсъстваха. С тях ситуацията ще се разреши, надявам се, в много скоро. Разбира се, зависи много решението на ситуацията и от тяхната воля, тъй като знаете, че не е изненада, че клубът от лятото е в така доста различна финансова ситуация и претърпяхме доста промени. Надявам се, че ще намериме консенсус или ще продължат да играят при нас, или те ще продължат кариерата си на друго място. Бихте ли ни казали кои са другите футболисти, освен Адам Стаховек и Тома Ширш? Които не взеха участие днес, не? И един Даниел Златков. Имате разговори. А не, ние разговори в тази посока имаме с футболисти, които им изтичат договорите. Това са Мариан Огнянов, това са Пламен Николов и Иван Цветков. Така че развитие ще има в рамките на следващите няколко седмици, пак казвам. Надявам се, че ще постигнем консенсус. Ботев в момента функционира чисто административно и финансово добре, но при различна бюджетна рамка от това, което е преди. Това са двамата футболисти, единствените, които не са променили договорите си с Ботев, или ще се подпишат съответните анекси и ще продължат бъдещето си в Ботев Пловдив, или ще намериме, има достатъчно много други механизми, които ще намериме разрешение на проблема. Какво е финансовото състояние на отбора? Постоянно се спекулира и с спонсори, и с Viva.com, какво става, ако може да... С Viva.com, това, което коментирах, че договорът е изтекал в края на миналата година и към този момент не е подновен, тъй като текат преговори. Искрено се надявам, че не само с Viva.com, а и с всички други спонсори на Ботев ще продължиме нашето партньорство през този и следващия сезон. Кога ще има Ботев нов спонсор впред на екипите? Ами, това е в процес на решаване, в процес на преговори сме с основно с Viva.com, надявам се и с други фирми, които имат желание да подпомогнат Ботев, така че пак в рамките на следващите няколко седмици мисля, че ще има решение. Доволен ли сте от това, което Пепо Пенчев върши в тема? Днес наблюдавахте мача. Много е рано да се правят анализи. Имаме доста млад и боеспособен отбор. Събрахме две от легендите на Ботев, който се видва от Пепо Пенчев. Искрено се надявам, че те ще успеят да пренесат не само така и нови идеи, спортно-технически план, но и духът на Ботев. Бяхте вчера в София при лицензионната комисия. Ще има ли проблеми някакви Ботев с лицензирането? Или? Ами вижте, бяхме на това регулярен семинар, който се провежда всяка година. Уведомиха ни за новите промени в лицензирането, изискванията, които са съвсем стандартно. Раздадаха ни се документите за лицензиране, така че с оглед на изготвената финансова рамка и бюджет, ако няма сътресения в изпълнението от страна на други контрагенти към Ботев, не мисля, че има някакви проблеми с лицензирането на отбора. Другия вариант е дали наистина, ако се развият благополучно нещата за Ботев Пловдив и успеем да играем в първата шестица, тогава ще започне процедура за лицензиране за участие в турнирите на УЕФА, но и там се надявам, че няма да имаме никакви проблеми. Благодаря.